Ти още не си ме подготвил, братле, защо не говориш за неща, които аз знам? Какви неща знаеш ти? Нищо не знам. Аз знам, че Джон Сноу ти ли си? Аз знам, че нищо не знам. Джон Сноу. Здравейте! Хамърчета! Ние сме Хамър Гейминг, аз съм Наско. Аз съм Гошо. Днес ще говоря за новите от гейминг света, които включват последното гейминг събитие E3, новия експеншън на Guild Wars 2 Heart of Thorns и Batman Arkham Knight. Също така ще говоря за новото DLC на The Witcher 3 Wild Hunt, World of Warcraft Fury of Hellfire и нови герой в League of Legends, Tahm Kench The River King. Кажи няколко думи за наградите от E3. Първата игра, която спечели награда за най-добър концепт арт и геймплей е For Honor. След това с грандиозните гласове, както винаги е Hitman, на всяко E3, на което съм гледал стрима, винаги E3 печели доста ладове. И дългоочакваната игра по дяволите Mirror's Edge Catalyst, която ще е просто един реворк на предишната с подобрените графики, малко изпипана история и горе-долу въобще няма да е продължение на първата част. След това Dishonored 2, която също чакахме доста време да бъде обявена. Ще можете да играете с Емили. Няма да пускам спори за края на играта. Някой от вас още няма играл. Така, нека поговорим за Guild Wars 2. Новия експеншън Heart of Thorns. Надявам се в новия експеншън да са сложили повече магии, повече неща, освен World евентите, защото времето... Добре, динамик евенти. Защото по времето, когато аз си играех, имаше 5 магии на герои, което беше много досадно и тъпо и ограничено. Но явно това е идеята на издателя. Сега нека продължим с ход новината на седмицата. Дългоочакваната Batman Arkham Knight на Warner Bros. И на DC Games излезе най-сетне за Next Gen конзолите, не за Old Gen конзолите като PS3. Пикселизирай го. Няма да го пикселизирам. И както винаги, PC версията на Batman беше едно разочарование, поне до сега разочарование. Щом Steam успяха да прекъснат взаимоотношенията с Warner Bros. И DC Games. Благодаря ти. За да може да оправят играта и евентуално да пустим голям пач, който ще махне този кеп на 30 фрейма на максимум графика, която не мога да подкарате дори с R9 290 или най-новите 3090 Hx и Fury-тата, които са с водно охлаждане и всичките модерни неща, които могат да имате. И това е горе-долу, мисля, че Warner Bros. Трябваше да дадат малко повече време на играта. И горе-долу да вкарат някоя друга фирма за разработчици на енджини, за да може да ми помогне, защото поне аз както играя в Batman, мисля, че нито една Batman, която съм играл, не е започвала с хубав лаунч. Или е имал някакви проблеми с геймплей, или супер големите гличове, или просто е бял толкова силен, че на никакъв компютър не е тръгвала. Сега ще говорим за The Witcher 3 Wild Hunt. Мисля, че това е продължението на една епична серия от игри, поредица. Имам книга даже. Промотиране! И мисля, че това е наистина продължение на поредица, която е смаяла поколения, защото дори баща ми я харесва тази игра. Тук мога да добавя между, че CD Red Projekt обявиха, че започва интензивна работа по Cyberpunk 2077. Игра, която пуснаха тизър за нея 2013 година, ако не се лъжи. Аз бях супер хапен за тази игра и се надявах, ще излезе поне тая година. Но тъй като CD Red решиха, че ще трябва да заботят The Witcher 3 и се справиха много добре, може да я кесвах сигурно 3 или 4 пъти, но мисля, че отделиха достатъчно време за игра, която е с супер съвременна графика, хубав енджин, може да се подкара на по-ниски конфигурации, така се каже, може да се подкара най-хубавите конфигурации с хубаво 4K с хубава 4K резолюция и максимален антиалайзинг, тук трябва да се казвам антиалайзинг, когато ще го видиш.
Къде го продължа? Под най-емблемата. Ле! CD Projekt се справиха много добре с The Witcher 3 според мен. Мисля, че въпреки това, че делеваха толкова пъти, си заслужава, защото, както видяхме, най-простия пример, Ubisoft с техния прословут Assassin's Creed. Извинете, някак просто да отделят една година за такъв огромен енджин и в крайна сметка да пуснат играта и извинявам се, не мога да подкарам играта на 30 FPS, въпреки че имам 2290, дали някак да стане, защото не са под Crossfire. И такива работи. И мисля, че специално за енджини за разработка, за мен е CD Projekt фирма на годината. Чакаме Cyberpunk 2077. Казват, че от 2017 трябва да бъде пусната. Скоро ще пуснат и първия геймплей, мисля, че тази година ще е на Gamescom, така че очакваме с нетърпение. Поне аз така мисля. Hammer time! Аз си тук. Чай се бъде пари. Значи после няма да има видеокарта. Ще ли си? Не мога да направя. Приятели, време да си разкажи тежката история. Топа с неговите истории. Аре мухви си махни от тук, бе, нещастни. Евгений, музика. Не та музика, бе! Абе, будак, не та музика ти казах, бе! Пускай! Последния четвъртък направих най-голямата грешка в живота си. Започнах много да играя League of Legends. И може би това не беше чак толкова голяма грешка, защото започнах да разбирам къде е била майка ми през нощта, когато аз спя. Тя отива при разни 10-годишни лайнари, които евентуално ми се пишат бащи и аз би трябвало да съм на 9 години или нещо такова, не на 17. Те са казали на майка ми, че трябва да ми признае, че аз съм копеле един вид, защото не се знае кой е баща ми. Че биологичният ми баща, който ме отглеждал вече 17 години, не ми е истински баща. Също така, че ще умра до 5 дни от чума, рак, ебола и разни други болести, които не сте чували, може би и аз не съм чувал, с това не съм ги запомнил. И просто не го правете. Ако сте спрели да играете League of Legends, постъпете като другия Хамър и просто не дейте да започнете да играете. Колкото и да ви умолява най-добри ви приятел да го направите, просто не дейте. Не още. Ще направя знак. Това е една много хубава игра, бих казал. Най-добрата моба, но комюнитито, което ти казва, че разни 10-годишни лайнари или дришовци, които не знаят къде са им ташаците и не знаят кое е пишката от тези трите работи, не знаят кое е пишката, защото са с един размер. Да ти казват, че са твои бащи и да казват, че ти си копале и че ще умреш от рак и ебола. Нищо, че го казах, но пак го казвам. Разбирате ли, приятели, вече аз трябва да съм умрял от ебола и от чума и от рак на, не знам, сигурно на малкото пръстче на крака, не знам. Но, вижте, малкото ми пръстче в добро здраве. Шива се. Мерси, Гъга! От начало. Вижте ми малкото пръстче!
Благодарим, че гледахте нашия клип. За бъдещи клипове се абонирайте за нашия YouTube канал Hammer Gaming. Искаме специално време нашия Майстор Евгений. И това е Това беше от нас за този епизод. Очаквайте скоро нови епизоди. Това беше всичко от мен за тази ден. Ако искате да следите новите епизоди, се абонирайте за нашия профил. И ако ви е харесал клипа или сте го намразили, лайк, дислайк, там каквото решите. И оставяйте коментари.